адски изненадващо научавам днес, че Пео Кръстев, здравей, добре дошъл. Младия борбен, активен и инициативен колега, репортер, журналист, който стартира миналия понеделник, ако не се лъжа. Миналия понеделник на 13 януари стартира ново разследващо срещу мафията, което, както ти казах предишния път, когато гостувах тук, ще бъде изстрадано, така и се оказа. Да, външна продукция, понеделник, вечер в 9 часа в Евроком стартира. Миналия път и беше посветен на Бойко Борисов и Делян Пеевски. Да, стартирахме с изборните манипулации, но хронологията на събитията от вчера. Да, и днес, вчера трябваше да ти е второто. Вчера трябваше да бъде второто издание на преданието срещу мафията по телевизия Евроком. Темата беше за това как всъщност Възраждане продават местните избори. Трябваше да бъде записано в 10 часа сутринта. Тръгнах на запис, 9:30, 9:40 получих обаждане от екипа на предаването, че ако не смена темата веднага, предаването вечерта ще бъде спряно. Аз казах, че няма да... Колко дни по-рано беше задал съдържанието на предаването? В петък, когато се предава сценария на петък. Петък са знали, че ще... Доколкото разбрах, е имало натиск над продуцента. Още в четвъртък, когато вече е станало ясно какво ще бъде разследването, приятелски му обяснено, че трябва да се смени темата, да избягаме за сега от Възраждане. Но ние не клекнахме и казахме, че ще направим това предаване. Фондация Родолюбци за България. Така. Договор е с тях. Така, отидох на запис, въпреки че бях предупреден, че ако направя тази тема, предаването ще бъде спрямо вечерта. Записах разказа на Павел Стоименов, който, за да съм абсолютно Павел Стоименов е един точен, мастит бизнесмен, милионер. Бизнесмен. Как звучи? Нали? Да, човек се занимава с бизнес. Но гледал съм го при Сашо Диков няколко пъти. Да, но случая, за който Стоименов алармира в предаването, се развива около местните избори през октомври 2023 година в село Брест. Там Павел Стоименов се среща с областния координатор на Възраждане Даниел Реденцов. Стоименов подкрепя кандидата на Възраждане за кмет. Забележете, със средства дадени на ръка. Стоименов предлага на областния координатор на Възраждане да си съдействат на изборите за кмет в община Симитли. Във всичко това взима участие и братът на Павел Стоименов Николай. Николай се среща и с депутатката от Възраждане Цвета Рангелова. Павел Стоименов иска да гарантират в Централната избирателна комисия и Общинска избирателна комисия, че изборите ще бъдат честни. Такова нещо в България може само да го сънуваме, очевидно. Понеже вижда, че много увъртват, им казва, че може да се дадат до 30 000 лева за тази услуга. Приближенията до Костадинов Рангелова, другата страна, в случая другия кандидат, който е от ГЕРБ, дава много повече и дописва 1 на телефона си. Сумата става 300 000 лева. Колко? 300 000 лева. Става сумата, за да съдействат в СИК-овете и общинските избирателни комисии. Ако всичко това е вярно, корупционните практики в Възраждане очевидно са на почет и не са им чужди. Това беше разказано в рамките на 25 минути с много разкрития, документи, снимков материал, които доказват всичко това. Пък и освен Павел Стоименов вече е подал сигнал в прокуратурата, бил е разпитван в ДАНС, така че застава с името си и не виждам нищо нередно от това масовата аудитория да разбере какво се случва именно в Възраждане. Очевидно поръчката е била изпълнена, това да не се случи. А пък във втората част на предаването, което също беше около 15 минути, в студиото влезна Георги Михайлов, който е бил кандидат за кмет в Гълъбово. Имала желанието да се включи в редиците на Възраждане, но са му казали, че това може да стане срещу скромната сума от 25 000 лева. Подкрепа да го издигнат той да си плати, за да го издигнат него от място в листите. Той това беше готов да го заяви. Той го заяви. Той го каза в запис. Разказа във втората част. Това всичко продължи около час. Направиха среща с изпълнителния директор на тази телевизия Петю Стайков, който каза, че вечерта предаването ще бъде спрямо. Защото нарушавам редакционната политика на тази независима медия. Колко може да бъде независима тази медия? Нека да си припомним, че Костадин Костадинов през 2017 година започна кампанията си на партията именно в тази телевизия, в предаването на професор Минчо Христов "Премълчани истини". Той там обясняваше как ще върне цялата държавна субсидия на държавата. Минаха изборите, наистина взе този процент, който му беше нужен, прибра си парите и от тях
даде 150 хиляди лева на телевизия Евроком, за да може на всеослушание да обяснява колко е независима тази телевизия. Колко да е независима за 150 хиляди лева. Да, 150 звучи малко така, наистина това е незаконно. Това е най-вероятно по договори, официални, рекламни. Даде 150 хиляди лева и други. За агитация. Да, пари срещу участие по регламент. Абсолютно. Не казвам, че е нещо, да, което добре, да. Тоест да уточним, да не излезе, че ги е дал на ръка на някой. Но всъщност това са официални данни от Сметната палата. Аз мога да добавя, че съм слушал и виждал как в Евроком изваждаха официални данни, че Възраждане най-много е рекламирал предизборните си кампании именно в Евроком. И на последните избори на 27 октомври също Възраждане водят така с солидна сума. Стотици хиляди лева Възраждане налива в тази медия, за да може тя, подчертавам отново, да бъде независима. Редакционната им политика, не разбирам какво точно искат да кажат с нея, но тя определено връзва ръцете на журналистите там, щом подобни теми биват неудобни. Връщаме се в времето на комунизма, щом позволяваме журналистиката отново да бъде цензурирана, предавания да бъдат спирани и да се оказва такъв натиск, което според мен е недопустимо. Сега, веднага обаче, нали знаеш, че се активират техните хора. Да. Има един Пешо, който съкън нещо, което не му хареса, става веднага агресивен и нагъл, но тук умерено, нали, понеже естет, ме е нарекал, че съм смешен съм. Вече с това говоря срещу Възраждане, въпреки че нали, аз една дума срещу не съм казал, но явно това, че съм ти дал думата, ме прави смешен. Има ли въпрос? Така. Не, това като мнение, но ето го въпрос. Пак по-скоро контра на това, което разказваш ти. Георги, знаем го този русофоб, мощно антивъзраждане. Ако не е платен, аз съм трамвай. Депутатът адвокат Рангел от Възраждане каза, че по тези клевети се водят дела. Да, това го каза пред мен в кулоарите на Народното събрание. Когато отидох да я попитам, каза, че ще заведе дело срещу работодателя ми. Не каза точно кой, но понеже бях като репортер от телевизия СКАТ, вероятно Валери Симеонов. Добре, няма проблем. Аз задавам само въпрос. Искам истината да бъде осветлена. А с какъв аргумент изпълнителен директор на телевизията ти каза, че го сваля? Редакционната политика. Редакционната политика на телевизията. Която какво правят по този начин? Аз съм изключително разочарован, защото наистина си мислих, че Евроком е една телевизия, с която можем заедно да поведем битката срещу мафията. От нещата, които съм гледал от Сашо Диков и от Люба Колезич, наистина е свободна територия. Тогава защо се спират предавания? Наистина е прецедент. И тук става въпрос за външно предаване. Ако беше с фактология, с сигнали, документи, които гостите в студиото, които са потърпевши от непорочните практики в Възраждане и са видели какво се случиха, разказаха, защото наистина трябва българите да разберат. Също имаше заяждане, така, заради това, че аз съм призовал симпатизантите на Възраждане, членовете на Възраждане в анонса на предаването, че те трябва да решат дали да останат в тази партия, да сменят ръководството и наистина да поставят родолюбиви и смели българи на това място, или да отидат в една организация, в която да продължат битката за България. Това го казах, но аз имам право на позиция. Конституцията ми позволява това право, нали така? Да, и това е. Няма никакво значение. Аз съм телевизионен водещ, имам право да си кажа това, което мисля и да застанат за думите си. Но интересно ми е какво се случи от тук насетне. Какво е това, което ще стане. Договорът продължава и би трябвало следващата седмица, в понеделник, да има предаване. Следващия понеделник. Вероятно къщите за гости, спомняте си го този запис на Бойко Борисов, в който обясняваше 2020 година как ще прибереме едни 300-400 къщи за гости. Този случай ще го припомним отново с факти и доказателства всичко това, което властта прави. И тук идва наистина ключовия момент. Тази телевизия спря предаване още преди да сме стигнали до наистина най-важните неща. Престъпленията, които са направили Бойко Борисов и Делян Пеевски с властта си.
и техните метастази. Така че те се опитаха да убият нещо в зародиш, но няма да им се получи. Ако не сме в Евроком, това предаване ще продължи. Надявам се, водим преговори в телевизия СКАТ. Единствената пробългарска телевизия, както и вашата, както и България 24. Очевидно са малко тези медии в България с национално покритие, които искат да бъдат обективни и да бъдат национално отговорни. Добре, благодаря ти. Аз съм длъжен да потърси другата страна. Как се казва изпълнителният директор на телевизията? Изпълнителният директор се казва Петю Стайков, а собственик на Евроком, който, доколкото знаме, с най-голям дял, се казва Росен Илчев. Добре, благодаря ти.